Здравейте! В това видео ще разберете как да заявите услугата искане за поставяне под напрежение след изграждане на присъединителните съоръжения в портала онлайн услуги на Електроразпределение Юг. За да заявите услугата, е необходимо да сте изградили вашия обект и договорът за присъединяване да е реализиран. Необходимо е да имате подписан договор за достъп до електроразпределителната мрежа или декларация за приемане на общите условия на мрежата. При централи с отдаване на енергия в мрежата е необходимо да сте подписали договор с доставчик на енергия, който ще изкупува произведената енергия, сканирано копие от договора или удостоверение от търговеца за наличието на такъв. Вече сте влезли във вашия профил. Отидете на основното меню и изберете услуги, а след това списък с услуги. Тъй като услугата, от която имате нужда, е за обект в режим на производство на електрическа енергия, ще я намерите в категория услуги за производители. За да стартирате заявка за услугата, натиснете бутон Избери. Заявяването на услугата преминава през 7 стъпки. За да съхраните информацията, въведена на конкретната стъпка, и да преминете към следващата, е необходимо да натиснете червения бутон Запази и продължи, който е в долния десен ъгъл на екрана. Ако не успеете да завършите заявката, тя ще остане записана в портала до последната запазена стъпка чрез бутона Запази. Информация за незавършените заявки можете да откриете в меню Услуги, неприключени заявки. Оттам можете да продължите с заявяване на услугата или да я изтриете при желание. Да започваме. На първа стъпка от заявяването на услугата е необходимо да въведете вашия процедурен номер ПРН. Той се състои от 7 цифри и представлява номера на вашето становище. Натиснете бутон Запази и продължи, за да отидете на стъпка 2. Тук имате възможност да прегледате и сравните вашите данни. Ако няма необходимост от корекция, продължете нататък към стъпка 3, натискайки бутон Запази и продължи. На стъпка 3 имате възможност да прегледате и сравните данните за точното местонахождение на обекта. Данните са за обекта, който отговаря на въведения от вас на първа стъпка процедурен номер. Ако те са коректни, преминете към стъпка 4, като натиснете Запази и продължи. На тази стъпка е необходимо да посочите технически данни за обекта, а именно нивото на напрежение, на което се присъединява централата, целта, поради която е необходим достъп до мрежата. Натиснете Запази и продължи, за да продължите към следващата стъпка. На пета стъпка приложете необходимите документи. Можете да ги сканирате или снимате с телефон. Важно е единствено да спазите изискванията за формат и големина на файла. Натиснете бутон Запази и продължи, за да преминете към стъпка 6. Тук имате възможност да прегледате вашата заявка. Ако имате нужда от корекции, използвайте бутона Назад в края на страницата или опция Промени под посочената от вас информация. След като се уверите в коректността на данните, въведете показания код за сигурност от сивото поле. Буквите могат да се въведат като главни или малки. Натиснете бутон Изпрати заявката, за да заявите услугата. Ако сте въвели коректно кода за сигурност, ще преминете към стъпка 7 – потвърждение, че вашата онлайн заявка е регистрирана успешно. Може да следите статуса на вашите заявки от меню Услуги, статус заявки от падащото меню. Благодарим ви, че ползвате нашия онлайн портал.